Поглеждаме към щанда на Peugeot и виждаме нещо, което доста противоречиво е смесеца от седан, кросовър и SUV, т.е. новото 408. Фаровете са матрични, а всички останали светлини използват LED технологии. Салонът на новия автомобил е изработен в типичната за последните модели на марката архитектура iCockpit. Налични са бутони за бърз достъп до подсистемите и функциите, за да не се рови из менютата. Предвидена е възможност за безжично свързване на смартфон и използването на всичките му приложения. Монтирани са многобройни електронни помощници, осигуряващи висока степен на безопасност, включително 5 HD камери, 9 радара, камера за нощно виждане, адаптивен круиз контрол, система за автоматично спиране с познаване на пешеходци и велосипедисти, система сигнализираща за напречно приближаващ автомобил при излизане на заден ход, система за мониторинг на мъртвия ъгъл и други. Peugeot 408 ще се предлага на пазара в бензинова версия с мощност 130 конски сили и две плъгин хибридни с мощности 180 и 225 конски сили, оборудвани с 8 степени автоматични трансмисии. Задвижването, разбира се, е само на предния мост.